Здравейте хора, днес ще ви покажам как да си правите готин слайм и как да си го довършите. Значи, първо ще ви трябва васелин на каквото можете. Така, ще ви трябва малко блясък, ще ви трябва малко някакъв крем, така, и ще ви трябва бъркалка. Така. Аз ви препоръчвам да използвате и лепило, както аз използвам. Аз използвах ето това бяло лепило на Спри. Така. Значи, ще искате да добавите малко васелин, ето така. Само да отворя. Ето така. Малко васелин. Тук, че не излиза. Пила съм го. Да, хора, просто не излиза. Чакай, аз малко ще го поизкарам. Не излиза. Окей, тръгна да излиза сега. Окей. Ще искате да сложите васелин. Така, може повечко. След това ще искате да добавите доста блясък, за да стане бляскаво. Аз вече съм добавила половина чишето ни. Така, след това ще вземете вашето лепило и ще изсипете малко вътре. Така. Само ето така. Аз изсипах ето толкова малко. Така. Okay. Сега ще искате да вземете вашия крем и да сложите една-две спринцовки, ето така. След това ще го оставите и ще миксирате всичко. Аз ще го пропусна, за да не се бавя. Хора, миксирах го и ще искате да си намерите кутийка и ще го сложите вътре. И сега са. Окей, хора, тъкмо си го преместих и сега само трябва да го украсим. Окей, хора, аз го украсих с малко маниста и малко блясък. И сега само трябва да сложа капачката. Така. И това е как да си направиш слайм. Това е, хора. Чао!